Става. Ето кацаме в Лондон. До сега бях заед с снимки на центъра. Невероятно, минахме просто няколко пъти над центъра. Може би трябваше да направя видео. Но предпочитах все пак да имам малко повече снимки. Здравейте, аз съм тук. Ема, стига, тати. Значи ето тебе, показваме те. Казваш здравейте, аз съм тук. Здрасти. Нали? И повече не се обаждаш, ме оставяш да снимам другото, нали? Ето, Ема е в самолета. Доказахме, че е в Лондон. Ето. Снимаме кацането. Виждаш ли? Как ще ги свали? Виждаш ли? Още не ги е свалил. Свалил е в лапс. Опс. Опси попси. Качва ли сега?